Е специјално направен за Шамара Крстев од Буковлак, шампиона на покриви и на къщите. Денем стројат силно, ноще мислят маштабно. Живот ли е без техните ръце, без техния опит? Денем стројат силно, ноще мислят маштабно. Живот ли е без техните ръце, без техния опит? Всеки покрив е като арт, всеки детайл перфектен старт. Шамара Крстев големия, легендата в покривните среди. Всеки проект те показват как се прави най-мощните покривджи. Никой друг не може като него в Буковлак. От Шамара Крстев, шампиона, ти си легенда, няма кой да те стигне. Вдигаме високо стандартите.